BMW Productions, IBFT, Glow, Baz в снимки и в музика. Става сутрин, алармата ме мрази. Ставам сутрин, алармата пак ме мрази. Кафе без захар, живота ме дразни. Всеки гони нещо и бърза. Мечтите са в джоба, но сметките големи. Улиците учат повече от учебни. Грешките болят, ама те правят човек. Падам, ставам, пак вървя напред. Животът е филм без дубъл, без режисьорски ред. Всичко да е в рапа. Аз съм най-добрия рападжия. С глоупан влизаме в този рап. Това е живота, бавно, но истински и смях и проблеми. Денят е мистичен. Не сме перфектни, но сме тук. Дишаме, докато има ритъм, няма да спираме. Приятели малко, истински фалшиви, падат естествено, логично, всеки говори малко, правя, аз си гледам, че другото не ме занимава. Няма злато, лукс. И да, животът ме рита, ама аз държа, защото знам, утре може да е по-добра игра. Това е животът, бавно, но истински смях и проблем. Денят е мистичен, не сме перфектни, но тук сме и дишаме, докато има ритъм. Няма да спираме. Ако падне и всичко, давай газ. Ако паднеш, ставай, няма време и за страх. Всеки ден е битка, всеки ден е ред и е знак. Това е моят рап, без маска, без живот и без лъжи. За живота, какъвто е. Си го живеем, да е, хора.